И здравейте, хора! Ние се завръщаме в този канал. Да, и сега ще снимаме видео храни, които никога не сме пробвали. Втора част, защото преди една година снимахме първа част и от тогава тя е предпоследното видео, което сме качили миналата година. След като свърши лятната ваканция, ние спряхме да качваме видеа. Да. И защото сега бяхме на училище. Да. Имахме матури и всякакви такива работи. Сега... Ако напитате... да напитате. Така, сега, с кое мислиме за да почваме? Ако искаш с ето тези... Добре, айде с тези пликчета. С тези желета. Това е желе ли? Майче, да. Някакво сега, хора. Желе. Чакай, закрий си лицето малко. Можете да видите, че имаме някакъв кокос и ананас в такова. Имаш само с кокос, нали? Ма ние си избрахме с такова, нали? Имаше и с горски плодове, майче. Да. Аре сега да го отворим. Да, аз не знам как се яде това. Аз никога не съм ял такова. Това е аз. Бъй! С някой от производните ял ли си? Това според мен ще е гадно. Има сокче, внимавай. Сега много е сладко. Хора, това е леко гадно. Ма само леко. Да не отиде към много гадното. Пробвай желе. Бате, той как се изкарва това желе? Много е твърдо. С зъбите направо. Чакай, хора, ще си извадя желето, да ви го покажа. Ил. Цел някакъв спол. Айде, моето. Марко си плаче по такива желета, по такива. Аз така се гнося, той вратна ще го налапа. Не, това... Само даваме оценка от 1 до 10. 5. 9. Хареса ти ли? Да. Много ми дойде сладко и е някакво така. Арте, ето тук. Това беше всъщност причината да започваме да снимаме. Мислихме да снимаме видео, но не такова. Дайте сега да кажем, Марк. Това са такива камъчета. Да. Някакви камъчета. Ще дадем камъни. Да. Да ги отворим. Да пробвам. Сега сипи си в ръката, Хора, кажете ми, че това не е камък. Някакви топчета, които... Марк налапа камък. Като кокошките. Че не са лоши, бе, бомбонки. Аз повече не мога от тези камъни. Камъни. Хора, това са шоколадови. Аз съм давам 10 от 10. И аз съм давам нещо. Хубави съм. Колко струваха? Не знам. Няма етикета. Чай бележката тук ли? Или те не дадаха? И хора, сега. Сега ще пробваме. Корни. Да. Сега, без купа. Давай. Това корни. Зиро, брата, зиро. Това е зиро. No added sugar. Зиро шугер е това. Пепси. Зиро sugar. Да. Така, това, ако си спомняте, пробвахме тогава, какво, ти го беше пробвал май онова? Кое? Корнито в предното видео. Да, и ти. Това смет ли беше? Не знам. Да, ама аз не го бях пробвал тогава. Не, ти го беше пробвал и казах, че е много вкусно. Тогава на видеото го пробвах. Да. Ама ти го беше пробвал преди видеото. Сега, хора, или не е така? Не. Брат, това... това е лепнила, за кого изкарала? Все едно, аз ще Чупи го. Това е някакво корне, което изглежда много вкусно.
Има. Ето го отвътре същото каквото е отвънка. И ето има шоколад. Да, отгоре има просто малко шоколад. Бе, това някой млюс ли леко е? Соленичко. Да, това буквално е солено. Но, това пастъци има луа. Да, не? Пастъци. Екай. Буквално се ядам пастъци. Това сладко със солено не е много вкусно. Пътя се зачитае нещо, ама... Хубаво е. Ама е хубаво. Аз му дам 6 от 10. Аз му давам 7 от 10. Може да се яде, ама не е много вкусно. То, нали корнето трябва да е сладко или не? Да. Но това е повече солено. Това е повече солено. Самодел май е най-сладко. С банана. Аз не съм го пробвал. Аз го пробвах. Добре. Кога го изядел? Добре, не се беше отчупи повече. Малко, че главата ти се отрязва, дай по-надолу. Не е време да спим. Не, тези за по-късно, тези за по-късно. А за кого? Това. Я бизалки. Ето. Бизалки. Да, бизалки. Имаме е такива бизалки. Чакай. Вай, това са растейка. Кое? Това. Вземи го! Бързо! О! Хора, ще се върнем след 5 минути. Хора, ние стигнахме до това. Продължаваме след лекия инцидент. Да. Той беше много лек. Да. Нека сега да отворим това. Тази близалка. Това прахче ли? Ма не знам. Не знам. Това Марго хареса, не го харесах аз. Не, буквално прахче. Това е някаква глупост. Ужас. Хора, аз не съм най-голяма. Бе, ти как го турила? То найлон ти е махна ли го? Да. Тук? Иска смислиш. Не, е това. Ето. Не, ще е тук. Просто го дръпнах. Ето така. Опа, Вой пак май ще го разлея. Че сме омарки, сме у нас. Хора, къде е близалката? Малко съм наведи, отрязвайте си главата. Тогава ще ме е на място още. Добре, знам. На камерата ми също така. Части много. Аз тази близалка няма да мога да отворя. Брат, аз побра... Мой... Вишкари си, ба! Това прахче. Не мисля, че ще е добре. Чай да пълна прахче. Тя я ще пробвам. Малко киселко. Много малко киселко е. Не ти харесва. Не. Хубаво. Дай сега, отворим го това, аз не мога. Брат, аз не знам дали ще мога, чакай. Брат, това... Уи, бля. Чай. Имаме големи ножици. Имаме големи ножици. Ножици сега има голяма ножица. Добре, че има светлина от прозореца към петата погледа. Брат, той не може да се режа. Какво казах? Брат, това не се режи. Виж как я отворим? Не мога да го отворя. Може ли да... Не може.
А лепникът, не знам ко. Та ножица от кога не е била ползвана? От 3 години. Като гледам, не си снимал без мене. Хора, ще се върнем, когато се преборим с тази напаст. Успяхме Добре, най-накрая. хора, успяхме. Аз даже си го сложих. Така хубаво. Пак ли? И сега трябва да го оближам, нали? Да. Да го обличам, нали? Не мисля, че ще... Е, така изглежда. Да. Като някакъв печат. Айде, вратата не си затвори. Ой, да, той къде. Седно. Айде. 1, 2, 3. Цялото. Да, му накъде 5 от 10. И аз. Кисело е. Но това ми Без прахчето ще да е по-хубаво. Без прахчето обаче ще да е просто една близалка. На това прахче кой знае кой има в него. Аз се обосновавам защо давам 5 от 10 заради трудното отваряне. Това се едно на някаква световна война отиваме. Хора с моторизачката го отворих. Значи тя работи със сигурност с ногтите си, едва ли за поздрави. Нямам 5 от 10 па го ядем. Какво да го правим, да го фърнаме? Не. Мисля, че струваше към 2 лева. Общо. Или само едното струваше 2 лева. Представя си 8 лева са стрували останалите неща. Ако това е струва 2 лева. Едното. Той прахчето е по-хубаво от близалката ла. Е така, само Ще да се го... върнем, когато сме готови с това, защото не е го фърлим. Той не е държам. Хора, поплющяхме още малко от това. Се знаехме, че това е направено в най-сериозната лаборатория, която съществува на света. Езици се сини, не знам дали ще може да се изми. Само ако пием бира, може да се изми. Еди, сега, край. Аз повече няма да имам от това. Малко трябва да преминаваме към следващото. Ей са, последно чакай! Сега имаме още 3 неща. Нямаме цялото време на света. Стига си го ял това. Тя Леля Миче продава подобни, нали? Там близалки. Ехо. Така. Ай към другото нещо. Това нещо. Това е с Протокол. Нещо. сладко с портокал и ванилия, май. Не, ванилия, канела. Виж, тук пише с какво. С фруктоза. Виж какво пише тук. С фруктоза. Чакай, че и не фокусира. Закрити лицето. Той фокусира върху... Да, все едно. Той е наобратно, така че. Тук пише с фруктоза. Сега, нека да пробваме с фруктоза. Марк, дръпни се назад. Защото ми се отдезва глава. Аз сега имам близалка. Май пак ще се наложи да използваме тежката артилерия. Добре, отворихме го. Аз не издържам на кисел. Не съм го казвал. На видеото не искам да ти казвам как ми изглежда. Добре, айде сега да си отчупим. Заповядай. Нали ще е вкусно, не знам. Да, смело тесто. Хубаво е. Да. Хубаво е. Ти отде да знаеш, че е хубаво, ти не ще го пробвам. На мирис. 3, 2, 1. Не една шапка. Хубаво. 9 от 10. 7. Не е моето. Айде, това за последно. Имам още едно. Още 2 имаме. Още това и още едно. Даде. Така, сега ще пробваме. Ето.
тази пастичка. Тя се казва Балкан. Балкан, да. Ние сме балкански народ, както знаете, българите. Както е така Балкан, не биджикал. Биджика. Така, това е Балкан. Да, дай това. Бе, те опаковки не знам. Ти ги правят, бе. Подготвят ли? Все едно подмените ги където. Бе, това как новицата не е решила. Бе, ти балканските народи така ги правят. Какъв Балкан да си представите няколко кюфтия да има вътре? Ето. Може ли? Може ли? Отчупи. Ама, ей! Плащал съм за това. Хора, сега ще се върна. Хора, продължаваме. Съжаляваме за краткия кът. Той за вас беше една секунда, но за нас беше няколко. Сега. Няколко секунди. Балкан. Балкан, чакай. Е така. Балкан. Чакай, Балкан. Марко отхапа от него. Може даже да кажеш далеко. Балкан. Хора, Марко излезна. Да, беше най-странното нещо, което ми се случило. И просто се смяхме. Мак не може да преглътне. Да ме кажа, този Балкан е хубав. Марк, ела! Хора. Преглътнах. Балкана. Сега сме към това, което аз пазим. Последното нещо. Дай да го покажа. Това са среден пръст. Не показа среден пръст, добре. Това е екотре. Айде! Това е нерц. Как? Абе, чакай. Нерц. Той няма как да стане правилно за камерата. С тебе трябва да е наобратно. Седно. Виж, е така ли? Така, нерц, не знам какво е това, ти ако можеш да ми кажеш, защото ти го хареса в края. Това са кисели неща. Това са такива като... На предното на Балкана не му дадохме оценка. Да. 9 от 10. 11-10. Научи бе. Да. Особено сега малко военна прах. Седно. Давай. Това са такива кръгли бомбонки, като жировани, червени и са залепени с такива топчета кисели. Добре, дай сега. Кой няма да трябва. Поне така мисля, да. Трябва да направим още едно такова видео, те са забавни. Така. Добре. Това е такова пакетче. О, боже мой. Аз мисля, че един път бях пробвал нещо подобно, ма не. Дори не си спомням как трябва. Брат, че за това ще трябва може. Добре, дай. Опа, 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 опа. Виж, жара и магия, няма ги. Ето го са.
Дай сипай в ръката ми. Да се... Не всичките. Виждате бомбонки немес. Нерц. Нерц. Ето. Нарцис. Нарцис. Виждате бомбонката. Колко е хубава. Само че... 3, 2, 1. Не. Изблюли го, бе. Не ти харесва. Марк. Не ти хареса. А сега ли ти ги подаря? Не, не искам. Няма, взимай много и си. Много хубава, много взимай. Много хубава. Добре. Давай оценка сега. 5. Много са живови. И вътре се на матулкум. Ама някакъв много гаден. Айде да пробваме по още един път. Не. Марко изплю. Ти къде го изплю това, бе? Ами, хора, завършваме с нещо. Нали не ти хареса? Да. Айде да почнем. Добре. Айде взимай. Айде после. Хора, така ще завърши това видео. Чао!